Въздвижение на Светия Кръст Господен се отбелязва от Православната църква на 14 септември. От народа този празник е наричан Кръстов ден. Според църковното предание, света Елена, майката на император Константин Велики, била ревностна християнка. Тя се отправила към светите места в Палестина, за да потърси гроба Господен, който два века по-рано бил затрупан от гонителите на християните. Усилията ѝ се увенчавали с успех. Намерени били пещерата на гроба, както и три кръста. Кой от трите е Христовият кръст, се разбрало, когато чрез докосване с един от тях бил възкресен наскоро починал човек. Частица от този животворящ кръст Елена изпратила на сина си в Константинопол, а самият кръст бил положен на главната Ерусалимска църква. След време над пещерата на гроба Господен построили храм, който съществува и до днес. Той е осветен тържествено на 14 септември 335 година. На този ден се събират хиляди поклонници. За да могат всички да видят Светия кръст, епископът го повдига или го въздвижва над главите на присъстващите. От това въздвижение получава своето име и празникът. Издигнал се доброволно на кръста, дари Твоите щедрости на наследието си, Христе Боже. Възвесели с Твоята сила благоверния цар и народа си. Дай ни победа над враговете, оградени от оръжието на мира, несъкрушима победа. Четири пъти в годината Светата Православна Църква извършва поклонение на Кръста Господен. На третата неделя от Великия пост, наречена Кръстопоклонна, на Велики петък, на 1 август и на 14 септември. По древен обичай на 14 септември, Кръстов ден, се спазва строг пост. Прави се водосвет и свещениците ръсят с кръст по домовете. Честит Кръстов ден, уважаеми зрители, и добра среща в минутите на да сме живи, да сме здрави. Останете с нас, преминаваме към народната част на предаването. На Кръстов ден е хубаво домът ви да бъде посетен от свещеник. По обичай, той трябва да поръси къщата със светена вода. Какви са вашите задължения? Наредете празничните ястия върху нова такана покривка. На тази трапеза попът ще положи църковният кръст. След ритуала, гостете скъпия си гост с варива и зеленчуци,
както и с жито от новата реколта. Кръстов ден се приготвя специални обредни хлябове. Замесват се и се раздават пресни пити. Те се приемат като житна жертва. Тя се дава за умилостивяване на стихиите и осигуряване на берекет. Thank you.
Вярва се, че на кръстов ден денят се кръстосва с вечерта. Това означава, че настъпва равноденствие. Според народните представи, от кръстов ден слънцето тръгва назад, което ще рече идва есента. Добавя още един штрих към обредността на кръстов ден. В народния календар кръстов ден е един от най-важните дни за земеделските производители. Защо? Ето защо. От този ден започва гроздоберът. По тази причина в някои райони на страната празникът е наричан гроздоберник. Нека да е берекет! Поздравявам ви с този танц! Thank you.
този брой на Да сме живи, да сме здрави, ще отделим време за рубриката Народна загадка. През септември ще трябва да помислите върху отговора на ето тази музикална загадка. От коя етнографска област е тази песен? Отговорите ви на загадката за месец септември очакваме на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването dzd@abv.bg. Срок за отговор имате до края на септември. Вече сме в минутите, в които поставяме акцент на именниците. Първо ще изброя техните имена. Кръстю, Кръстина, Кръстена, Кръстан, Кръстана, Къна, Кънчо, Ставри. Всички вие приемете нашите пожелания към вас за хубав празник. С много гости и много наздравици. На Кръстов ден няма да забравим и народните лечители. И по-специално тези от тях, които според народния израз лекуват пресекнал се кръст, наместват изкълчени и навехнати крайници и оправят щупени кокали. Да им е честит празника и на тях поздравяваме всички! Преди финалното изпълнение за днес препоръчвам да бъдете зрители на Да сме живи, да сме здрави и следващия път, когато тема на предаването ще бъде празникът на независимостта на България. Довиждане до 22 септември!